И здравейте, потребители от YouTube. Аз съм Гогоет. И тук при мен е Бастар. Кажи здрасти. Добре. Сега тук искам да ви покажа на къща. Оле, сега дръпнах една книга цялата в прах, че... Не мога дишам, човек. Добре, да, това е Бастар. О, ще ходя драйфам. Добре, тук ще ви покажа само къщата. Че, как да си спрат за музика им? Дито бъса е едно такова голямо простотия. В смисъл не ми излиза хикса, не мога да затворя, бе. После ще кажа. Не, бе, човек не ми казва, ама... Той преди ми правил такива проблеми, натискам хикса и той не ще да се маха, бе. Голяма простотия. Тъй, къщата. Отвътре всички етажи са едни и същи. Това е най-интересното. Тук. Ти едно и също е. Тут тази къща се строи от жити. Ето и тук е... Да строи, бе. Да, тук е импровизирал хеликоптер. Той знае как се прави кофа. Аз ти казвам, Тос, ходи бъска и пали кофи. Добре, и неща цигани в клиповете. Какъв клип, бе? Нямам клипове. Ти не знаеш ли? Оле, аз ям филия. Окей. И така, това е къщата. Не е нищо особено. И тук ми цапна някакво знаме. Реших да ви покажа какво направя. Да влезе аз в сървъра да я запаля с лава тая къща. Реших да ви покажа какво съм направил, защото той нали урал да не е завършен. Реших да ви покажа. Да, не е завършен, скоро няма да го има. Като го завърши, ще ми го прати и ще ви го покажа, нали? И като ми го прати, и директно ще банна всички и си пал на целия. Добре. И така. Хейтвайте много. Това е полезно. Нали, Бастар? Не можеш ли, бе? Да, Но сега пак ли, бе? не. И сега обърках един кабел и един го пъхнах в една чаша за вода. Ми стрещя бушона. Чуете ли, бе, това да говори на някакви кабели? Добре, ето. Снимаш, бе? Да, добре, това ще е от клипа и ще ви, като завърши ура, при всяка нова сграда нали, ще правя клипче да ви покажам сградите, какво прави. Не е интересно. Те не са влиза в него, да знае, че... Клипа, аз пак клипа. Къщите са му интересни. Чай да ви покажа отвътре, бе. Ако сте виждали селски гнев, значи знаете на какво прилича. Така, ето тук. Всяка стая най-също. Това не е чак толкова готино, ама... Какво се прави? Това пак е същата. Същия етажи, аз пак същата. Ето тук пак е същото и това накрая. Хеликоптерчето е много готино. Знаеш какво прави марчето, бе? Какво? Нали, гледам полицайите го налагат с бухалки. И да, ако се чуете, значи... Кой е... Убият, бе. Хванали уния черните и убият оне крещи. Ма знаеш как го бият? Шо? Защото нападнала някаква бабичка и иска от 2 лева. Добре, това клип така. Нападението над бабичката. Чао.